Първи полуфинал, индекс 10. Христо Ангелов в ляво, Петро Николов в дясно. Христо е с първа квалификация, Петро с четвърта. За Алито в ляво на Христо Ангелов, 10-455 за Петю в дясно. Петю става в добой за трето място, а Христо продължава на финал. Ще ви я върнат в 200 кг. Това в рамките на шегата. Виктор Георгиев в десния коридор е втория финалист. Вовой за трето място. Петю Николов в ляво. Владимир Сълковски в дясно. За Петя Николов, 10-514 е за него. Индекс 10. Виктор Георгиев, 10.6 е неговото време, 10.460 за Христо Ангелов. Финал, индекс 10.
10, 6, 6, 9, 2 на 1 за Христо Ангелов, първо място за Христо Ангелов, второ за Виктор Георгиев, трето за Петьо Николов в индекс 10. Продължаваме с награждаване в индекс 10. На трето място в индекс 10 Петьо Николов. Заповядай, Петьо, не сме те виждали отдавна на стълбичката. Най-накрая се завърна на пистите и директно на стълбичката. Купата и шампанското за Петьо. Второ място в индекс 10 Виктор Георгиев. И победител в индекс 10. Това може би е най-влюбения човек. Христо Ангелов. За пореден път номер 1 в индекс 10. Е, това е колата на Христо Ангелов отзад пеличката. Те си ходи на работа с нея. Купата и шампанското и подаръка от Eagle за Христо, както и безплатно детайлинг премиум почистване от автомивка Superlime. Ще направите тази кола по-хубаво чисто ново, аз съм сигурен в Superlime.